Здравейте! Днес ще представя една изключително вкусна рецепта, разбира се, по рецепта на мама. А именно... пица! Тя е заместител на традиционната пица, но е в здравословен вариант. Булатата е от прясно свалено брашно от лимец, изпечен на 100 градуса, за да не се отделя акриламид. На 120 градуса се отделя. Няма термично обработени мазнини, няма млечни продукти, доматите не са термично обработени. Доста нетипично, но много вкусно и полезно. Смиваме брашно от лимец за булата. Към брашното добавяме сода и малко лимон. Добавяме вода и размесваме. Разделяме го на 4 приблизително равни части, оформяме го на булатове и го печем на 100 градуса за 1 час. Докато се опече, ще приготвим соса. Добавяме накиснато кашу, лимон, кимион, чубрица, чили. Добавяме хранителна мая, келтска сол и разбиваме. Когато булатът е готов, нарязваме картоф и го подреждаме върху него, нарязваме също така и домат и пак го подреждаме отгоре. Слагаме нарязана печена чушка, лук, скариди и нарязваме отгоре люта чушка. И поливаме със соса. Гарнираме с вкусна свежа салата. Много хубаво! Много вкусно, мале!